След кратко проучване на различни типове сайтове, попаднах на един сайт за фотография, който представлява следното нещо. Има глава, като тук главата е малко ориентировачна, тъй като в първи момент може да си помислите, че хидъра ви е до ето тази линия, при която преминаваме от по-тъмен към по-светъл цвят. Фактически вашия хидър е ето тази зона, в която имаме логото на автора, имаме менюта, които работят и водят към някакви други страници, тук са малко повече, има и функцията... какво можем да кажем друго за хидъра? Имената и какво работи, за какво се отнася сайта. След това имаме самите менюта, които са хоризонтални, много се кратки като наименования. Home винаги се използва, за да отидете в началната страница. Съответно, ако отидете върху логото на фотографа, ще видите, също имате линк към Home. И Home е ето тази страница. Така че това е нашия сайт. В долната част на сайта ни, само да си преместя ето това прозорче, което е от споделянето, имаме една информационна зона и още една зона, в която се намират информация за така наречените права, сайта кой го е направил, какво представлява, съответно и линкове към социалните мрежи. Тук са разположени някакво интервю, буквално означава моята философия, някакви новини, които ще се случат и съответно могат да бъдат прочетени. Предполагам, че ако кликна върху Read More или кликна тук върху Read More, ще отида в различни секции, които са свързани с ето тези неща, които имам тук горе. Имам една зона, в която се виждат изображения. По принцип аз също ще използвам тези изображения. В момента това е реализирано чрез HTML5 или чрез JavaScript. Аз ще се запазя самия линк към сайта и на по-късен етап ще коментираме как ще работи този сайт. Примерно ще използвам подобни или същите картинки. След това имам някаква информационна зона. Това в момента, виждате колко е голяма тази информационна зона. Ако отиде в някои от другите менюта, ще забележите, че кликвайки върху About, горната част остава. Там, където е привъртането на картинките е изчезнало и ето тук са се появили примерно моята философия, моето оборудване, има един разделител и съответно препраща към информацията, препраща може би към нюз. Виждате, че не е написано портфолио, а само фолио. Services, това е услугите, които предлагат, и нюз са неща, които човека споделя с своите фенове, да ги наречем. Имаме контакти, имаме едно поле за търсене. Полето за търсене е полезно, когато имате множество статии във вашия сайт, когато вие ще споделите много кратка информация, не си заслужава да правите първо този прозорец, тъй като дори да се проведе някакво търсене, за него трябва да стои софтуер, примерно програма на PHP, която да обработи, да претърси сайта и така нататък. Така че аз няма да използвам това поле Search. Ще използвам долната част, ще използвам ето тази зона. И сега ще ви покажа как ще взаимствам от този сайт. Ще отида в началната страница. Пропуснах да ви кажа какво има в контакти. В контактите има една контактна форма. Съответно, описани контакти като имейл, телефон, евентуално адрес, но тук пише страна на Съединените щати, Калифорния, Сан Диего, телефона му. Имайте в предвид, че ако пожелаете, може да се свържете чрез стандартните канали или да му изпратите съобщение, като е прието, когато имаме контактна форма, ако използвате контактна форма, е задължително да се попълват всички полета, т.е. тук трябва да видим някакви символи, тук трябва да видим имейл и тук да напишем някакъв текст, който да изпратим. Някои от сайтовете използват специални системи против спам. Тоест има хора, които
биха влезли в един такъв сайт и биха изпратили някакво глупо съобщение. Много често тук се или има такива софтуери, които изпращат. Така че ние няма да препоръчвам да не ползвате и контактна форма, но ако я сложите, няма да ви навреди. Дори бих казал, че би показал, че сте се справили, защото контактната форма може да се пише вътре. И така нататък. Сега не знам, ако натисна Send, дали ще сработи, няма да го използвам. Връщам се в Home, тъй като искам да заимствам сайта. Какво означава? В горната част имам някакво поле, което ако премина през About Folio, виждате, в Folio се връща първата страница с тази възможност за привъртане на картинките. Service описват нещата, които има като възможност да предложи направена портфолио, снимки за реклама, заснемане на събития и сватби и така нататък. А в News имаме кратки новини, в които могат да бъдат прочетени, ако желаем. И последната новина, която е от, но виждате, използване Lorem Ipsum и така нататък. Много често се използват този текст и се копират от Lorem Ipsum текстове. За да видите как изглеждат параграфите, но не и за да може да прочетете смислен текст. Така че предполагам, че това е някакъв темплейт, който се предлага за продан и по-малко е реалистичен сайт. Така че връщам се в началото на сайта. Ще се опитам да заимствам идеите. За да заимствам идеите, ще взема екрана. Той ще си направя print screen на екрана, но не един път, а два пъти. И другото нещо, което ще направя, понеже искам да не се виждат тези елементи, които са отгоре от браузъра ми, ще натисна F11 и ще видя сайта на цял екран. Когато го видя, ще си скрия екрана, ще натисна print screen от клавиатурата. Това е горната част, после ще превъртя в долната. Аз съм си отворил Photoshop, така че сега ще го потърся. Ето го, Adobe Photoshop. Създавам си нов файл. По принцип разделителната способност ще я коментираме след малко. Но аз ще ви кажа, че когато работите в Photoshop и когато правите и web дизайн, и графичен дизайн, какви препоръки ще ви направя. Създадох новия файл. Ще използвам Edit Paste. И вмъкнах долната част. Сега ще отида отново в браузъра. Ще превъртя в долната част. Снимката тази съвпада, така че бих могъл да изкопирам. Сега малко ще вдигна нагоре, или ще отместя този елемент. Извинявам се. Явно не ме пуска да го хвана, бе. Ето така ще го изместя. Тъй като и при използването на print screen ще взема и този елемент. Отивам в Photoshop отново. Сега ще трябва да направя следното нещо, да отида в Image, да избира Canvas Size, т.е. размер на подложката. И приемам, че понеже сега съм сантиметри, мога да отида и в пиксели, няма значение в какво е. Широчината ми е 70 см, широчината ми е 70 см, височината е 40, тук ще го направя 80. Като идеята ми е, след като разширя Canvas, пак ще отида в Canvas, но не само ще променя размерите, а първо ще кажа, че искам да се разпространи отгоре надолу. Тогава, когато задам 80, тук ще се появи моя сайт, горната му част, сега ще вмъкна долната част, която е в паметта ми, ще хвана с този инструмент и ще преместя. Като ще се опитам ето тук да дойда по-близо и ще използвам това, че имам ето този косъм, ако го виждате, ще се ориентирам по него, но мога ето така да залепя нещата и фактически в момента съм взел целия сайт. Какво ще направя? Ще приложа Crop, за да махна тази бялата и ето този знак долу, който имам, даже ще отида много по-близо. Така. Сега тук отстрани, където ми е плъзгача, също ще го премахна. Окей. И сега ще кажа няколко правила, които трябва да спазваме, когато правим тези неща.
Когато аз изкопирах уебсайта, той се виждаше на цял екран, сега ще се върна там, се виждаше на цял екран с разделителната способност на моя, на моя компютър 1920 на около 800 точки при 72 пиксела на инч. Спомнете си, първо ще отворя един Notepad, първо да видите какво е Notepad в текстови редактор, ето го Notepad, ще го използвам за да пиша вътре. Нека да кажем, че имахме следните характеристики на изображението, което копирах. 1920 на 768 при 72 точки DPI, 72 точки на инч. Това е когато изкопирах, след това изкопирах още един път и да кажем сега в крайна степен файла, който имам, аз ще отида в Photoshop, за да ви покажа откъде мога да видя какви са неговите размери. Ще отида в Image и Image Size. Имам 1996 на 1900, значи мога да кажем 1900 на 1900 на 72 точки. Нека да си отворя надпада и след добавянето на втората част, моя файл стана 1900 точки по 1900 на 72 DPI. Сега, какво е важно да кажа първо? Първо, когато аз копирах идеята, не мисля да използвам целия сайт. Аз ще променя много неща, но ще използвам цветовата схема, ще използвам шрифтовите, ще се опра на това, което са правили като места, ще използвам почти същия формат на менютата. От тази гледна точка аз ще трябва да, започвайки да взимам някакъв темплейт, или мога да си го нарисувам този темплейт. Това нещо мога да го нарисувам в CorelDRAW, мога да си го нарисувам в Photoshop, да оформя тези неща. Фактически една такава картинка, ако сега това нещо го запиша Save for Web, след малко ще се върна към тази команда и използвам да кажем JPEG Very High, и тук кажа, че това ще ми бъде примерно 1000 точки. Ето тази картинка, която се оформи, ще ми бъде първия темплейт. Ще го запиша някъде в папката, в която ще правя моя файл, и ще имам темплейт. Фактически, ето тази картинка е моя темплейт. Няма значение, че аз съм заимствал от друг сайт. Бих могъл и сам да си го нарисувам, да кажа в горната зона ще имам по-тъмна част. Ето тази зона, която е над снимките, ще се повтаря във всичките, но само в Home и в Portfolio, ето това завъртане на картинки, ще искам да го използвам. В ето тази бялата зона ще разположа информативната част, т.е. всички от тези неща, които ще напиша, но имайте в предвид, че ето това въртение на картинките не стига само, не е само в черната зона, а е ето тук, където се вижда и една лека сянка. Т.е. ако се взема един маркер или един рулер, с който в Photoshop мога да си, да си помагам, ще кажа, че в ето тази зона между тези два рулера се намира това е за завъртането на, как да го нареча, слайд вю, слайд шоу и така нататък, или пикчер вю. Много често се използват, и да не забравяме, че най-важното нещо, което трябва да внимаваме при един сайт, е когато го отворим, каква информация виждаме. Ако видим ето тази информация, тази картинка, още в момента, в който я видим, ние разбираме, че това е нещо, може да бъде фотография, може да бъде рисунка. Когато прочетем имената и прочетем него, че това е портфолио на фотограф, веднага разбираме къде сме попаднали. Нито името, нито адреса на сайта няма да ни оставят. Така че човек, когато отвори един сайт, веднага разбира за какво става въпрос. След това може да превърти. Имайте в предвид, че повечето сайтове и повечето потребители влизат в някакъв сайт, виждат някаква грозна картинка, виждат някакво смотано меню, и първата им работа да отидат ето тук на Хикса. Фактически, когато проектираме своя сайт, идеята ни е, когато влезе някакъв човек, дали случайно, дали целенасочено, чрез някаква търсачка или чрез
линк от някакво писмо, което ние сме му изпратили. Този човек да не изпита желание да натисне хикса. Понеже говорим и вижте какво е направено. След това леко, ако нещо прояви любопитство, защото де-факто, ето това е най-важното, което се вижда. Първото. След това се виждат менютата. Веднага разбирате за какво става въпрос. След това виждате тези картинки. Те могат да бъдат направени автоматично да се въртят, но могат да бъдат направени и да стоят, или т.е. вие, когато кликнете върху тях, да ги завъртате. Показва някаква техника, показва естетика. Самите картинки говорят естетично за собственика на този сайт. След това отивате и виждате, че има някакви картинки, някакви текстове. Възможност да прочетете нещо. Започва с някакъв малък текст. Никога тук не се сипват някакво огромно количество информация. Много кратки, и ако човек иска да чете, да чете. Винаги хората, след като влязат, ако решат да останат, първата им работа да превъртят и да стигнат края. Значи, винаги трябва да имате начало и край. Трябва да има информация, която се заслужава да стигнат хората в края. Ако си спомните, когато ви показах миналата седмица сайтът на специалност дизайн и на катедра промишлен дизайн, в долния край ние бяхме използвали да поставим, да повторим всички менюта и всички тези важни неща, които ги има горе в менютата. Тоест менютата трябва да са много кратки, много ясни. А когато искаме нещо да подчертаем и да изведем допълнителна информация, освен това, когато търсещите машини минават през нашия сайт, имайте в предвид, че те търсят в текст, те не търсят в картинки. Затова всички текстове, всичко важно трябва да бъде написано като текст, за да могат търсещите роботи, било то на Bing или на Google, да минат през сайта ни и да го обработят и да се знае, че става въпрос за фотограф, за дизайнер, за някаква информация, че имате линк към Facebook, към LinkedIn или към някаква друга социална мрежа. Така, след като взех този темплейт, аз ще почна да го променям. Какво означава да го променям? Ами, ще трябва... виждам, че в горния край имам бяло. Явно ще трябва и него да го махна. Така че ще отида и в горния край на този сайт. Мога да си нарисувам сайта от начало. Като, примерно, да си направя един... да отида в Corel, да си направя един правоъгълник. Сега, не е важно тези снимки, които ги имаме тук. Най-важното е да планирате зоните. Сега обърнете внимание. Това е целият сайт, който с фоновите. Но в реалност сайта, на който виждаме, е ето този. Де факто, ето това е сайт. Аз няма да го отрязвам, но искам само да ви маркирам кое е сайта. Останалата част се използва, за да се попълни фона, за да изглежда визуално добре, да изглежда по начин, по който хората, когато се отворят на своя веб браузър сайта, да не се случват грешки. Ето тази зона има някаква препоръчителна широчина, която аз ще окажа в тази лекция. Не, мисля, че в следващата лекция. Да, в следващата ще бъде. Но важното е да знаете, че трябва да направите такава картинка. Но, много е важно, аз сега заимствах сайта, моят темплейт още не е готов. Фактически аз сега ще смеся двете страници, ще ги сваля, ще ги направя като, защото сега са разделени, ще направя в леяр смачкане на изображението. След това ще си направя копие на бекграунда и ще започна да махам и да слагам неща. Защо ще почна да махам и да слагам неща? Ами защото някои от нещата ще трябва в последствие да ги променя. Какво ще направя? Ами примерно тук в долната зона, където имам, първо ще почна от там, преценявам, че ако няма да имам други елементи, е твърде голяма. Тоест мога да направя малка икономия. Какво мога да направя? Ами примерно мога да си копирам ето тези, да ги взема. Обаче понеже ги има отдолу, ще постъпя ето така. Сега ще ви науча на един трик. Когато сте в даден слой и искате това нещо да го попълните, обаче не сте сигурни дали няма някакви приливки, ще практикуваме следното нещо. Или отгоре, или отдолу правя едно малко правоъгълниче.
в рамките на един пиксел. Избирам си Ctrl-T или това е възможността да селектирам, после да обработвам заградения елемент и ето по този начин си запълвам. Така, сега ще си поставя отново, ще върна тези знаци. На по-късен етап аз сега само ще маркирам тяхното място. Примерно ще кажа, че искам те да бъдат ето в този максимално горе, под ето тази зона. Същото ще направя и с този надпис или ще си напиша някакъв нов. Но за сега няма да създавам нов. Така, понеже съм в слоя с ето тези изображения за социалните медии, не можах да взема. По принцип бих могъл, ако разбирам, че това е черен цвят, бих могъл да отида ето, само извинявам се, не така, ето, не, сега ще взема черния цвят за, ето тук, ще си избера черен цвят. Ще се опитам да попълня този празен правоъгълник, въпреки че, извинявам се, Photoshop изгърмя. Ще се наложи да направя тези операции набързо отново, защото не направих запис, голяма грешка. Така. Първата препоръка, която ви правя, е винаги да работите, знаете, че имаме две системи за описание на цветовете. Едната е RGB, другата е CMYK. Като казваме, че RGB е свързана с светлината, а CMYK е свързана с боите и с отпечатването. Т.е. RGB е основна система при монитори, телевизори и така нататък. CMYK е в печатарската индустрия отпечатването чрез бои с използване на минимално количество цветове. Т.е. циан, маджента, елой и блек позволяват да отпечатате почти всички цветове, докато в мониторите е необходимо да работите с RGB. Другото нещо, което ще коментираме, това е разделителната способност. Знаем, че когато правите предпечатна подготовка, се препоръчва да работите на 300 dpi. И в реалния размер, да кажем, ако правите брошура A4, е задължително да бъде с размери, извинявам се, A4, 210 на 297 мм. Това е A4, когато правите такава брошура с този размер. Когато работите в интернет, сега ще сложа една такава линия, ще ви се каже, че е нормално да бъде в 72 dpi, т.е. 72 точки на инч, като тук основно ще работим по широчина и ще препоръчаме 1000 пиксела. Само че не 100, а 1000 пиксела. Приема се, че в момента почти всички устройства, които използват хората, вече не се стремят към по-голям брой пиксели, дори много качествените монитори, дори казвайки Apple, при които имаме около 2800 пиксела по хоризонтала. Всички останали са до тази граница, т.е. вече не се стремят производителите на монитори, на дисплей на лаптоп или дисплей на телефони, въпреки че все още от време на време се опитват да казват, че имат няколко стотин хиляди пиксела по хоризонтала и вертикала. Всички сайтове се ориентират около 1000 пиксела големина на 72 dpi разделителна способност. Ако обърнете внимание, тук говорим за две неща, които са изключително важни. Говорим за системата. Сега аз малко ги размених. Когато говорим за RGB, ще трябва да приемем, че това е 72 dpi. Нека да го преместя от другата страна. Така. И ще кажем така, когато работим с RGB, когато работим с монитори, минималният брой точки на инч са 72 инча, но
важното са пикселите по хоризонтала и вертикала. Когато работим в печатарската индустрия, е важен размера на листа, върху който ще печатаме. Съответно, препоръката е 300 точки на инч. Сега ще ви направя най-важната препоръка, как вие да работите, което се отнася, независимо дали ще правите проект за интернет, дали ще правите проект за графичен дизайн, за отпечатване в печатница или печатен на винил и така нататък. Препоръчвам ви винаги, когато работите с програма от типа на Photoshop, да работите в система, даже ще си напиша препоръка, винаги да работите в RGB и да работите на 300 точки на инч. Защо? Защото представете следната ситуация. Ако трябва да правите за печат, вие знаете, че трябва да сте на 300 DPI, бихте могли да започнете да работите над смик, когато правите вашата брошура. Но не забравяйте, че когато работите, обработвате изображения, дали в Corel или в Photoshop, особено в изображенията, на вас ще се налага да използвате различни източници. И може да се окаже, че някои от изображенията, които ползвате, са заснети с цифров фотоапарат, цифровите фотоапарати обикновено са в RGB системата. И ако вие започнете да правите, да кажем, проект за дипляна, проект за брошура и работите в ЦМИК, още от първия момент вие ще повредите вашите цветни изображения. Разликата между RGB и ЦМИК, когато го гледате на монитор, е, че RGB е малко по-ярък и препоръкът ми е винаги, когато създавате файлове, те да бъдат в RGB, съответно да бъдат на 300 DPI разделителна способност. Правите проект за дипляна или за брошура за клиент. Клиента идва и казва, много ми хареса дипляната, бих желал да ми направите уебсайт и да изглежда по същия начин. Ако вие сте работили на RGB и 300 DPI, то няма никакъв проблем. Конвертирате файла си в ЦМИК, само че е по-хубаво да копирам, тъй като минах на кирилица. Нека да говорим тук за печат. Автоматично отиваме на ЦМИК и на 300 DPI. Имаме само едно конвертиране и то конвертиране на файла в след като сме готови с целият проект, след като клиент е одобрил, след като сме го предупредили, че след конвертирането ще има леко помътняване на цветовете, тъй като преминавайки от RGB в ЦМИК, цветовете леко помътняват, стават малко по не толкова ярки, каквито са в RGB, но напълно допустимо е това да стане в последния момент. Ако отидете обаче в Web, на вас ви трябва RGB, значи системата се запазва, без да я конвертирате, имате само намаляване на броя на точките. От 300 точки правите конвертиране към 72 точки или спазвате правилото за 1000 пиксела, което аз ще ви покажа как се прави следващата седмица. Така че препоръчвам ви, ето това е моята препоръка. Винаги, когато работите в на компютър, когато правите някакъв графичен проект, независимо къде ще го публикувате, дали в интернет или ще правите печат, винаги работете в RGB системата и винаги на 300 точки на инч. Така, след като ви препоръчах, ще се върна ето тук. За моя радост сайта ми е останал, явно се е запазил. Така че само ще направя това изрязване в горната част, което да примахнем белия кант, който има отгоре, но трябва да отида още малко по-близо. За да съм сигурен, за да не остане някакъв бял елемент. Така, това е моя сайт, първият ми темплейт. Сега ще ви покажа нещо важно. Когато правите вашия темплейт, сега аз това ще си го запазя като проект. Ще отида в папката, която съхранявам
файловете по методи за творчество, по eDesign 3. Ще си напиша, направя една папка, която ще наименувам сайт. Извинявам се. Мисля, че с цели се пише. Айде, така ще бъде уебсайт. Така, а в тази папка ще си направя нова папка, която ще наименувам Work. По принцип, когато правите ваш уебсайт, ще трябва да му отделите отделна папка и понеже ще създавате множество файлове, ще създадете и множество папки, като казвам множество от няколко, от 3-4 файла до 3-4 папки може да създадете, така че папка Work ще бъде Template. Аз ще го наименувам Template 1. По задание имате да направите 3 такива темплейта. Сега ще направя едно смачкване на слоевете, което направих. Ще запиша отново. И когато съм готов с първия си темплейт, как ще изглежда сайта ми, първото нещо, което ще направя, да отида до онази зона, в която е моя сайт. Да го маркирам. Сега, правилното е да подмине част от елементите, които имаме. Примерно тук, където имам името на фотографа, трябва да го махна. В тази зона мога да ги оставя тези неща. Понеже аз няма да съм фотограф, ще трябва да си променя самия сайт. Но след като сме готови, как се записват темплейтите? Използва се файл, не SaveAs, а Save for Web. Не знам дали сте използвали тази функция. В по-новите версии тя е скрита в експорт, ето тук, и там ще намерите Save for Web, но версията, на която работя на Photoshop аз, е изведена в основното меню. Когато изберете Save for Web, може да изберете какъв формат да бъде. Аз ще си избира да бъде JPEG. Качеството какво ще бъде, зависимо от процента, който е даден тук. Very high quality, low, medium и така нататък. Също така може да промените и проценти на качеството. Се получава някакво изображение. Тук имам 1176 на 1900. Ето това нещо ще го направя на 1000 пиксела. Когато направя това преоразмеряване, сайта ми, широчината на сайта ще стане 1000 пиксела, а височината му ще стане в момента 1700. Това няма никакво значение. Дали ще бъде под формата на А4 хоризонтално или както при мен се получи удължен сайт, няма никакво значение. И този темплейт ще си го запиша отново на същото място. В уебсайт, в Work ще си запиша темплейт 1. Окей. Този темплейт ще ми бъде, да кажем, тъмен. Мога да направя още един темплейт, само като използвам функцията инверсия на... Като съответно ще ми се наложи да заменя само картинките, да сложа оригиналните. Но ето нещата, сайта ми се промени и придоби съвсем друг изглед. Примерно ако искам това да изглежда нормално, ще се върна ето тук, в оригиналния сайт. Ще отида ето тук, ще си отворя примерно ето тази картинка с десен бутон, отваря на изображението в нов раздел, отивам тук, съответно мога да кажа Ctrl, само че как дали можех да го взема, ще пробвам с Ctrl C, ще се върна в Photoshop, ще кажа Ctrl V, имаме картинката, ще я взема, ще я преместя ето така. И ще я поставя ето по този начин. Така, имам тази картинка. Когато правя такива идеи за портфолиа, бих могъл тази картинка, т.е. да използвам една и съща, само да направя повторение на изображението. И съответно да го намаля с размерите на тази картинка, която имам отзад.
Ето така ще направя. Ще увелича малко. Съответно ще кажа ОК. Ще я преместя под другата картинка. Тази, която е, ще направя още едно копие. Това е повече за визуална идея. Т.е. да се види как ще изглежда сайта ми. И ето направих един сайт, който е обратен на този, който имах. И това ще ми бъде, може би и тази картинка трябва да подменя, преди да го изпратя. Съответно, оценявам, че тук долу тези изображения ще изглеждат неестествено при обръщането. Използвах функцията в само да се сети къде беше, Ctrl-I, Invert Entire Selection, и трябва да е в Image. Така, ами казах ви, ще сменя тези картинки и ще направя Save for Web. Отново ще направя това 1000 точки и ще запиша това като Template 2. Фактически така направих два темплейта. Само че сега ще се откажа от тези неща и ще се върна. Ето тук ще използвам историята. Само да открия. Okay. Да. Ето тук, след Flatten, тъй като искам да запазя този формат, тъй като ще работя върху него следващата седмица. Направих си един темплейт, ще си направя втори темплейт чрез Inversive и ще си направя и трети темплейт, който ще бъде принципно различен. Сега, дали ще заимствате от други сайтове, дали ще си го нарисувате сами, много е важно да спазите основните правила. Да решите какво да имате в горната част, колко голямо да бъде. В моя случай, ако приемем, че това ми е, сайта ми е 1000 точки, приемам, че това е някъде около 70-80 пиксел до ето тази линия. И след това имам една зона, в която аз ще отварям само в страниците Home и в портфолио, а в останалите ще използвам ето тази зона за информативна цел. Тук втора информативна цел с по-кратки новини, с по-кратка информация, важна за мен информация, която искам хората веднага да видят още на първата ми страница. Съответно, в долната част ще поставя някакъв надпис за авторските ми права, но важното е да знаете както аз взех този сайт. По същия начин всеки може да вземе вашия сайт, така че по-важното е да напишете нещо смислено, погледнете какво пишат другите хора, какви линкове дават, обикновено връзка към имейл. Съответно, социалните медии, които ще използвам, също ще трябва да подбира, примерно ако нямам всичките тези медии, не ги ползвам, а ползвам само част от тях, ще трябва да премахна другите, не е необходимо да остават, пък ако желаете и считате, че изглеждат визуално добре като бройка, може да ги оставите, но без никакъв линк. Съответно ще премахна ето този елемент за търсене. На по-късен етап ще трябва да си избера място и може би мястото за флаговете, които ще използвам, ще бъде именно ето тук. Така че по този начин се създават темплейти. Или чрез използване на или взаимстване от други темплейти, като картинките и начина, по който са подредени, може да ги да взаимствате, защото тези слайдшоута, които са, може да използвате този тип с превъртане картинки и кликване върху тях, но може да използвате и други, които са генерирани на JavaScript. Съответно, тук информацията, която ще поставя, т.е. аз имам още работа. Примерно следващата седмица в тази зона аз ще изчистя, когато реша, че това е темплейта, с който ще работя, а не някой от другите два темплейта, които ще направя. Така че направата на темплейта, аз съм все още в началото. Налага се само да поясня какво трябва да има. Как ще изглежда първата ми страница? Как си я представям? Ако искам, ще пропусна някои неща, примерно ето тази зона мога да я пропусна, тогава тази бялата част ще стигне до тук. Въпросът е, че когато имам малко информация, повторението на някои елементи, които се намират важни за мен в ето тази зона, може да остане без никакъв проблем. Съответно, бих, ако трябва да обясня какво ще направя следващата седмица, отново ще повторя това упражнение с преместването на тези малко нагоре, този надпис, намаляване на тази линия, тъй като е твърде голяма, има много празно място.
Също ще направя сето тази зона, ще хвана ето тези елементи, ще ги сваля малко надолу, т.е. ще намаля този размер. Този размер в случая е толкова голям, колкото информация имам, и горната част ще оставя със същите елементи, като ще преправя менюто, няма да изглежда по този начин. Съответно ще преправя знака и ще го подменя с свой собствен знак. Подменяйки картинките, подменяйки текста, в един момент това, че аз съм заимствал някакъв, от някакъв уебсайт някаква информация, някаква визуална, така, визуална основа, съответно съм се възхитил от този сайт и съм решил да си направя по-добен. В края ще видите, когато започна да преправям в своя сайт, а още по-важното е, че след като направя темплейта, след като го оформя с моите данни, когато аз отида в режим на така нареченото срязване или нарязване на тази картинка, защото това е една цяла картинка, тук няма текстове, тук всичко е картинки, и замяната на картинките, които са в случая текстове, ще ги заменя с истински текст. В един момент ще видите, че въпреки че сайта ми ще прилича на този, той вече ще се отдалечил твърде много от първоизточника. И горе-долу така се практикува в интернет. Припомням, че имате задължение да ми представите минимум 3 темплейта.